Търговско-промишлена палата Стара Загора организира и викани на еднодневен обучителен курс SEO за фирмен сайт. Съкращението SEO е английско и означава оптимизация на сайт за търсачките в интернет. Това са съвкупност от действия, необходими на един сайт, за да бъде класиран на по-предни позиции при търсене по ключова дума или фраза в Google. Целта на обучението е да покаже как страниците на всеки фирмен сайт могат да бъдат подобрени така, че да привличат повече посетители и фирмата да продава по-успешно своите продукти или услуги. Представете си, че има два магазина. Единият разположен на централна търговска улица с голяма и отрупана със стоки витрина. Другият се намира в краен квартал и дори не гледа към улица. В първия влизат много хора, някои от тях купуват. Вторият може да бъде посетен само от познати на собственика му. На обучението ще бъде показано как да поставите вашия сайт на главната търговска улица в интернет, така че да продавате успешно чрез него. Ще научите как да привличате повече посетители от преките си конкуренти. Тоест, при търсене на думи, които са свързани с вашите стоки или услуги, хората да посещават вашия фирмен сайт, защото той се показва сред водещите резултати на търсачката. Курсът SEO за фирмен сайт ще се проведе на 15 октомври петък от 9 часа в залата на палатата в Стара Загора. Информирайте се за програмата, за подробности и за други условия от сайта на палатата или позвънете за информация в офиса.